Аз се казвам Михаил Ибрямов. На 11 години съм Зодия съм дева. Мой любим цвят е син. Моето е любимо кола е BMW. Обичам да играя Roblox, Fortnite, Mortal Kombat и много всякакви други игри, GTA 5 всъщност. Имам GTA 5, PlayStation 5, имам и GTA 5, да. И тези 6 ще купя GTA 6 ще купя. И ето хора, вижте, това е моето сладко кученци. Се казва Сара. Тя е порода... Аз се казвам Любчо и съм на 7 годишен. И добре, сега ще трябва да си. Кой ти най-добре приятел? Мишо. Мишо, добре. Кой е ти любимият цвят? Сини. Синя, добре. Какви игри обичаш да играеш? GTA. GTA, добре. Кой е ти любимата храна? Айде. Киселика. Как се казва? Има 3 сестра. Да. Как се казва? Вие къде живеете? Кой е град? Средец. Кой клас си? Как се казва госпожата? Не. Обичаш ли Джулия? Обичате ли Джулия? Да. Стоп! Първият участник. Аз съм първият участник. Водещ съм аз. И се казвам Михаил Ибрямов. И така. Здравейте! Как се казвате? Мишо. Добре, Мишо. Какво обичате да играете? Обичам да играя Car Parking и Roblox. Да. Какъв ти е любим цвят? Люлав. Жлав, добре. Каква зодия сте? Овен. Какъв номер носите на обувките? 41. 41, добре. Кой махала живеете? Никой. Сега. Каква марка кола обичате? Мерцедес Ауди. Мерцедес и Ауди и BMW. Добре. Кое е най-любимото животно? Любимо животно ми е... Куче. До порода? Алабай. Добре, тогава ви гледате ли новини? Не, аз не гледам. Нямам нужда от това. За вас кое е Реал Мадрид или Барселона? Реал Мадрид. Реал Мадрид. Роналдо или Меси? Роналдо. Роналдо. Левски или ЦСКА? Левски. Вие имате ли брат? Имате ли компютър? И чакайте, имате ли компютър? Имате ли PlayStation? Или имате ли игри? PlayStation? Не, нямам компютър, нямам PlayStation, нямам. Какво се казвате? Сашо. Бар. Какво зодия сте? Дева. Дева. Какъв е любимият цвят? Черно. Черно. Това ви е любимото животно? Това ви е любимата марка? Айди. Кой ви е любимият футболист? Роналдо. Добре. Роналдо или Меси? Роналдо. Левски или ЦСКА? Кой номер въпросите? Игри почти да не играете. Уди хора. Окей, добре. Добре, тогава. Имате ли брат или сестра? Или как?